12 минути след 15 часа. Вие сте със следобедния блок. Най-после минути за култура, защото петък не може да премине и да си тръгне от тук. Тъй, без да кажа добър ден на Марио Григоров, композитор, който е и член на едно жури, за което ще говорим постфактум. Маги Перен, режисьорка, писателка и актриса, с която ще разговаряме. Благодарим на Мартин Петров, който ще помага с нашия превод. Започвам с Маги. Тя е родена през 74-та, известна с филмите "Здравей отново", "Цветът на океана", "До ръцете от Мисисипи", "Специален ескорт". През 22-та, настоящата година, излиза филма й "Фалшификаторът" и моментално привлича вниманието на критиката. Сценарият е нейн, от тук ще продължи тя. Hello. Здравейте. Hello, София. Здравейте. Сценарият ваш, вдъхновен от... By a real story. Вдъхновена от истинска история. From Sjoma Schoenhaus, Sjoma Schoenhaus is his name. На истинската история на Сюма Шенхаус. Who was born in 1922 in Berlin. Роден през 22 в Берлин. And the story takes place from 1942 историята се развива между 42 till summer 1943 in и лятото на Berlin. 43 в Берлин. Как се решихте да го превърнете в факт сега? How did you decide to shoot this film now? Well, I mean, I read the book in 2007. Прочетох книгата през 2007 година. And I was really fascinated by it И бях много впечатлена, защото there are a lot of things in the book that защото в I have книгата never read има about. много неща, които не бях чел преди. For example, I mean, Sjoma Така, Schoenhaus, например, Сьома Шенхаус he's Jewish, е евреин, but he looks like every German но wants to look изглежда like. така, както всеки германец би искал да изглежда. The Germans, they had this picture how Немците имат една представа a German was supposed за това to look как like, with трябва blonde hair, да blue изглежда eyes. един немец, рус и неок. They also drew pictures how Jewish people are supposed И to look. също имат и представа за това как би трябвало да изглеждат евреите. Dark hair, long Тъмна nose, коса, дълъг нос, greedy. алчни. Yeah. And Sjoma he's just turning everything the И Nazis invented Сьома upside всъщност down. обръща този стереотип на нацистите с главата надолу. Because he was like helping other Jews to survive. Защото помага на други евреи да оцелеят. In the church, people put their passports В in църквата the хората слагат паспортите си в една кутия. What is an opfer box? Where normally you put money in there. Кутията за подаяния в So they църквата. put this there in the church, bekennen the Слагат Kirche. паспортите си там. And then Pfarrer Meyer from Stuttgart brought the И passports to Berlin. след това от Штутгарт ги носят в Берлин. Yeah, and then the lawyer Franz Kaufmann, who has a И Jewish mother and was out of work, адвоката Кауфман, който има еврейска майка и е безработен по това време, gave these passports to Sjoma дава Schoenhaus, паспортите на Сьома Шенхаус, who was only 21 years който е на old and едва really 21 so години reliable, but и the не е only много folder he could надежден, find. но това е единствения фалшификатор, който Кауфман успява да намери. And Sjoma then forked these passports, and Така in the че Сьома end, фалшифицира тези паспорти и в крайна сметка we talk about over 200 passports. говорим за над 200 паспорта. And I never heard about that. I И never аз really въобще never не heard бях about чувала that. за този случай, никога не бях чувала за този случай. So when I was reading his book, I thought, why have Докато I never heard четях about книгата that? си, мислех, защо не съм чувала за този случай, Because you know there are German resistance like Sophie защото Scholl, like има Stauffenberg, немска съпротива, София Шол, Шауфенберг, and you have tons of movie about them. и You know, за even тях са Tom направени Cruise played страхотно много Stauffenberg. филми, дори Том Круз игра Штауфенберг. But you don't know any Jewish Но resistance. не знаем за нито един евреин от And съпротивата. how can this be? I mean, we И make си казах, movies как е again and again възможно това? about German Правим resistance. отново и отново филми за немците от съпротивата, But when we look movies that take place in the 40s, но когато гледаме филми, в които действието се развива през 40-те години and you have a character who is a Jew, и sometimes they don't even имате have a name. герой, който е евреин, той понякога дори си няма име.
And here, and as the last sentence, you have like тук, a и това е Jewish последното character изречение, who has a имаме first name, a еврейски second name, герой, който има who is in малко име, resistance, фамилия, в съпротивата е, and two other characters who have a first и name, двама a други second герои, name, които имат малко име, and are in фамилия resistance. и са в съпротивата. And I thought, wow, И си казах, this is new. вау, това е нещо съвсем ново. Защо ние немците don't spend time telling не a story отделяме about време Jewish да resistance? разкажем история за еврейската съпротива? I thought, I want to do this. This is new. And И why си is казах, this? искам да го направя, това е нещо ново. Yeah. So, and this is like and you know, the war was over in И 1945. войната свършва през 1945 година. And I read this book in Аз 2007. прочетох тази книга през 2007. 62 years, and I Това never са heard about 62 these години names. и за това време не бях чула тези имена. Да, т.е. тя е първата книга и това е и първият филм. This is the Реално. first book about this case and the first film. More or less, yeah. There's a Да, documentary горе-долу about it. така излиза. Има един документален филм за този случай. Да, но то е вече в друг жанр, But that's another genre. както може. Вие какво ще кажете? Вие сте член на Do you have журито. you're a member of the jury? Да, за филмите, които ги видях, аз това е първият път, който аз съм всъщност поканен да бъда в жюри и трябваше много да се съсредоточа, да не слушам музиката и да не анализирам да не анализирам филмите, а да се съсредоточа да гледам самия филм, да го видя точно така и да го видя как той ще ме емоционално ще ме докосне, нали? А не да го като някой, който съм в този бизнес, да го слушам като техник. Все едно някой, който да е ботанически който знае ботаника и той не вижда цветето и да го гледа като на фотосинтезис на цветето, той трябваше да го види като едно цвете, като една красота. Да, като една красота, не като устройство. Не като устройство, точно не така. като стъбло, листа и така, продължете. Нали, ние всички сме такова гледатели на филм, като хора обичаме този артформ, защото свързва музика, свързва история, свързва арт и visualization of изкуство. Какво? Визуализация и изкуство. Всичко е заедно свързано с едно нещо, но като някой, който е музикант, нямам тази сила напълно да я гледам, без да анализирам какво всъщност става. Особено като някой като мене, който е направил 80 филми, бая трудно, нали? И съм работил в Америка и в Европа. И беше много интересно и много останах очарован от всичко това. За представянето да кажем няколко думи. Кога ще бъде то? Ще бъде тази вечер. За като чури. За Forger е утре вечер, да. Къде? Къде ще е? В Кинодомиер. Кинодомиер, утре вечер. Повече може да прочетете на сайта на Синелибри, разбира се. Обръщам се и към Маги. При тия уникалности, които сте създали, мислите и за напред? Имате ли идеи за бъдещи проекти вече у вас? Yes, normally when I ended the drama, I normally do a comedy. Да, обикновено след като съм направила драма, правя комедия. За да има баланс ли? Almost. The thing is, Forger is not really a drama. Фалшификаторът всъщност не е същинска драма, има някои по-различни моменти. So now I think I'm working on a comedy with Така че сега работя пък върху една комедия с така по-мрачна страна. Yeah. And I'm also doing adapt a novel that is really well known in Germany. Също правя сценарий по един много известен в Германия роман. It's called Bright Side and the author is from Bulgaria. Bright Side и автор е от България. No, from Bulgaria. Ungarn. От Унгария. Bulgaria. And her name is Suza Bank. И се казва Суза Банк.
За да затворим кръга, ако мога така да се изразя, какви послания оставя зрителя фалшификатора през вашия поглед на неговия създател? Well, I'm not really a director who is into messages. Аз не съм режисьор, който обича да предава послания. I believe that me as a director, I have to have a Струва standing ми what се, I'm че аз talking като about. режисьор трябва да имам някаква лична позиция за какво говоря. So I took the stand И that позицията, която възприех в случая, беше, че most of the Germans have been highly повечето anti-Semitic. немци са били в висока степен антисемитски настроени. This is like my stand that I have a Това е director. моята лична позиция I като think if режисьор. Think about the message. The message is ако мислим за there is probably a послание, message. сигурно има послание. If you leave the path of democracy Ако се отклониш от пътя на демокрацията and end up in a dictatorship, и се окажеш в един диктаторски режим, there is no way out. няма как да излезеш от това. Because in my movie I don't really see a lot of Защото Nazis. във филма си аз всъщност не виждам много убедени нацисти. Why is this? Because Zuma was hiding, so he was Защо? not Защото confronted Зюма се by Nazis. крие и той не среща And if нацисти. he went out, he was hiding И at places where a lot ако of излезе Nazis навън, have се been крие to, някъде, на някое място, което се посещава от много нацисти, which makes the nationalsozialistische figures more like което превръща национал-социалистическите extras. фигури в по-скоро нещо като статисти I think this is really в new филма. about the И forger. мисля, че това е нещо ново в този филм Фалшификаторът, че Only one person in a uniform, in a има само nationalsocialist един uniform, and he has човек four в sentences. униформа, на национал-социалистическа униформа, и той има 4 реплики. And the rest is, for me, typical Germans. They're За мен останалото са, бих казал, типични германци. they're thinking they behave in a right way, but when you Те look си at them мислят, че се closely, държат правилно, но They're когато racist. се вгледаш по-внимателно, те са расисти. and this is really something. I mean, I'm happy that the German newspapers really liked the И film, аз много се радвам, че немските вестници много харесаха филма, but normally when you look at films in the но 40s, по there's принцип, the good когато German, гледаш филмите за 40-те, има един добър there's германец the good German, and then there is the bad Nazi. и един лош нацист. And when I talked about the life in Berlin 1942 with Stürmer Когато Schönhaus, говорех за живота в Берлин през 1942 през Сьома Шонхаус, Stürmer gave me a complete different picture. Сьома ми представи една напълно различна картинка. He said like women were like fainting when they were Той seeing каза, Adolf Hitler. жените припадаха като видят Адолф Хитлер. And everyone was like into this mindset, И you know? всички бяха наистина потопени в тази нагласа. And really no one said, for example, Grüß Gott. Grüß И Gott is like a никой, German съвсем hello. никой не казваше Грускат, Really, дал Бог добро. Single one was saying Heil Hitler. Традиционния немски поздрав. Абсолютно всеки човек казваше Хайл Хитлер за поздрав. Yeah, and if you watch like most films in the 40s, they're the good German, and И he ако never says гледате Heil Hitler. повечето And this филми is през just 40-те, not има true. един добър немец, който никога не казва Хайл Хитлер. И това просто не е You know, вярно. this is like whitewashing. This is like Това е едно така препиране на историята. yeah, this is like reframing history, and it's Едно not right. пренаписване на историята, което просто не е правилно. If you look at Germany, Ако people were like погледнете Германия от този период, so euphoric about хората са Hitler. били еуфорични Most of them have been по highly отношение на Хитлер. anti-Semitic, Повечето от тях са изключително антисемитски настроени and still most of them thought they were nice. и You know? повечето от тях обаче си мислят, че са едни добри хора. And Seuma's novel really И gave us a романа platform. на Сьома действително ми даде една платформа In a really funny way. по един много забавен начин.
Много се радвам, времето ни притиска, защото напредна. Много успехи и до вечера, и утре вечер. Аги Перен, Марио Григоров, с превода помогна Мартин Петров. Това е следобедния влог на